А иначе, утре е денят на българската независимост. Катя Тодорова разказва за едни млади хора, които разбират независимостта така. Те са млади, забавни, събират очите на момичетата по моста на въздишките и никога не са имали двойка по математика. Момчил и Иван скоро ще завършат Оксфорд и се състезават с най-големите математици в света. Запознайте се и с две момичета – Магдалена и Надя, бъдещ журналист и социолог. Четиримата са от отлитащите деца на България, от поколението, което не помни границите и лошите чувства на прехода. Не делят българите на тези отвън и тези отвътре. Наричат готовите формули за успех клише. Превърнали са се в новите патриоти, докато порастват някъде сами по света. Аз не виждам никаква разлика между хората, които учим навън, които са останали тук. Всички имаме сходни интереси и сходно виждане върху живота. Аз не се чувствам българин навън, въпреки че повече време прекарвам там. Аз постоянно комуникирам с моите родители и приятели и се връщам при всяка възможност, така че особено в днешния свят, в който имам много развити технологии и транспорт, границите не са толкова важни. В момента, в който си с българи в чужбина, в теб се ражда уникален патриотизъм, който би могъл да се оцени само когато си някъде на чуждо място. Българите трябва да се подкрепят където и да са. Има много дискриминация навсякъде по света срещу нас и срещу други нации, разбира се, но просто ако се отречеш от това, от родното си място, ти се отречеш от себе си. Научили са се на много неща. Казват, че българите трябва да имат повече самочувствие, когато се сравняват с другите, а да престанат да се самоизяждат у дома. Няма какво да се лъжим, там е много по-уредено по отношение на работна среда или, да кажем, цялостен курс на обучение, но това е мит, че там всичко е перфектно и отиваш там и всичко ще ти е наред. Там също има много проблеми, които изникват, които, например, някой от тях ги няма в България. Така че това според мен е много грешно да постоянно България да се оценява негативно. Хората в България са достатъчно амбициозни според мен и дори самия факт, че особено сега по време на прехода хората са видели трудни времена, това ги прави много по-устойчиви на промените и смятам, че вървят напред. Аз продължавам да твърдя, че няма разлика между хората тук и там. Хората в България не са по-лоши, напротив, даже са много по-отворени, но да, проблема е наистина бедността и ниското заплащане, но в един момент, когато това се промени, държавата според мен ще тръгне напред. Те са от дигиталните деца. За тях нито времето, нито мястото са въпрос на доживотни дилеми. Не са в позиция на изчакване. Имат повече възможности, но са и по-големи реалисти. Знаят, че дипломата не те прави успешен. Името на университета не е етикетче за престиж. Нито разрешително за талант, ако го нямаш. Университета не може да ти даде цялото знание на света. Казва ми го тази жена с 28 годишен учителски стаж. Днес е консултант в сферата на образованието. Твърди, че най-важното за младите хора е да намерят себе си, таланта си. Говорим си, че не е страшно, че хората поемат в различни посоки. Страшно е, че не го правят. Тогава се превръщат в тъжни възрастни, които никога не харесват нито себе си, нито околните. Когато моето поколение растеше, ние вярвахме в светлото бъдеще, но нямахме никакъв план за него. Докато сега е възможно да планираш нещата, защото мечтите могат да се реализират практически. Сега живота е свързан с млади хора. Научила е, че където и да се намираш, каквото и да правиш, има прости неща, които правят живота щастлив. Да правиш това, в което си добър и което те прави щастлив, което ти създава самочувствие. Много родители смятат, че трябва да насочат децата си към професията, която те самите упражняват, или пък професия, която ще им осигури финансова стабилност. Аз мисля, че това само до някъде е правилният път. Много по-важно е детето да се чувства комфортно, защото израствайки като специалист, който чувства, че е на мястото си, той ще бъде много по-добър и това ще личи.
От моста на въздишките се вижда как светофара сменя ритъма на трафика. Времето минава. Иван ми разказва, че вече си е намерил работа. След Оксфорд от до година има договор за работа като инвестиционен банкер в Лондон. Дали ще бъде новото юпи или министър? Предпочита един ден да е преподавател. Много се надявам в един момент да се върна след известен брой години, които не мога да кажа колко са, но определено в началото се струва да започнеш в една много по-голяма пазарна икономика, която ти предлага много повече възможности. Но съм оптимист и за бъдещето на България и за това, че ще се върна. Момчил ще мисли. А за сега неговият път не е към България. Колкото и да ми се иска, не виждам начин да се прибера в България в близкото бъдеще, тъй като поне за сега искам да се реализирам в науката, а в България тази сфера прави се качествена наука, но въпреки обстоятелствата. Момичетата също продължават напред. В различни посоки, с различни планове. Вероятно ще се върна в България, за да практикувам тук това, което уча, но преди това вероятно доста ще попътувам. Един ден с 100% сигурност се заричам, че ще си се прибера в България. Просто искам да посъбера малко повече опит, за да мога да се реализирам по-лесно тук в България и да си уредя живота, но за мен определено това да се прибера не е под въпрос. Аз смятам, че трябва да се занимаваш освен всичко друго с нещо, което със сигурност обичаш, защото в противен случай това, което правиш, не виждам много смисъл в него, така или иначе. Ако можеш да направиш нещо положително с това, което си ти, или ако можеш да дадеш нещо на сферата, в която се занимаваш, това е най-положителното за мен. За мен най-важното нещо е да си заобиколявам хора, които те обичат, защото аз се чувствам щастлива тогава. Знам какво е да се чувстваш сам и това е ужасно чувство, много е тежко и смятам, че независимо какво работиш, значи аз може да уча журналистика, може утре да ми скимне нещо съвсем различно да уча или да работя. Не мисля, че това има значение. Трябва да се чувстваш обичан и това е най-важното. Може би се прави. Понякога най-хубавото на света са посоките, което не винаги означава география или място за живеене. Означава избор на смисъл. Защото човек, където и да се намира по света, не може да избяга от себе си. Свободните хора винаги ще намерят път. Несвободните винаги ще търсят удобен затвор. Българските дигитални момчета и момичета преди Деня на независимостта.